Какво е общ преглед, създаден от AI, как да се класирате в него и всъщност как да се класирате и в други AI търсачки, като ChatGPT. От средата на март в България вече имаме и ние общ преглед, създаден от AI. До сега този общ преглед, създаден от AI, се наблюдаваше основно в англоязичния сервер. Там е наименован като AI Overview. Google вече значително увеличава случаите, в които показва общия преглед, създаден от AI, особено при информационните търсения. Същевременно ще направя един паралел с ChatGPT. ChatGPT обработва над 2,5 милиарда заявки на ден, което означава, че вашият бизнес трябва да бъде там, където потребителите търсят отговори. Ако разчитате на трафик от Google, а вече и от ChatGPT, защото наблюдаваме, че доста потребители вече не само, че търсят информационни неща в ChatGPT и отправят основно информационни заявки, но вече пазаруват от ChatGPT. Тоест, всеки бизнес вече в бъдеще време трябва да се класира не само в Google в първите резултати, а и в този общ преглед, създаден от AI и в ChatGPT. Сега, какво всъщност е общ преглед, създаден от AI? Google вече активно показва така наречения общ преглед, създаден от AI или AI Overview. Това е текст, генериран от AI, изкуствен интелект, който изпреварва органичните резултати, класира се над тях и се стреми да отговаря директно на потребителски въпроси. Резултатът е, че потребителите получават отговора без да кликат никъде. Т.е. без да кликат на сайтовете, които се класират под общия преглед. А тези сайтове са на бизнесите, които са оптимизирали за тези ключови думи. Едно проучване в Щатите вече показва, че 58% от търсенията в САЩ вече завършват без кликване върху линк, т.е. върху сайт. Това проучване е направено в Щатите, но ясно е, че каквото се случва там след определен период от време идва и в България. Тоест трябва да очакваме, че потребителите в най-скоро време ще започнат да намират отговорите на своите въпроси директно на страницата с резултатите в Google и няма да им се налага да кликат на сайтовете, които са по-долу. Говорим най-вече за информационните търсения, така че ще има осезаем спад на трафика именно от информационни търсения. Как ChatGPT отговаря на своите потребители? За голяма част от своите търсения ChatGPT има своя база, библиотека, дори нека да го наречем, от която взима отговорите си. Но когато даден потребител поиска директни резултати от интернет, в доста от случаите ChatGPT не търси в сайтовете, а търси от страниците с резултатите на Google. Например, едно проучване наскоро направено от Алейда Солис от 24 юли 2025 година потвърди с реален тест, че ChatGPT използва Google SERP снипети, а не чете директно от сайтовете. Тоест, ако не си в топ 3 резултата в Google, шанс ChatGPT да те цитира е минимален, което означава, че SEO-то далеч не залязва, както е модерно да се говори, а всъщност точно обратното. Сега има възход на SEO-то, за да може ChatGPT да ви цитира в своите резултати, а също да бъдете цитирани и в общия преглед, създаден от AI. Защо това може да е проблем за някои бизнеси, а именно да не се класират в ChatGPT? Защото доста от хората вече питат ChatGPT и получават конкретни отговори там. Не им се налага да прескачат от сайт в сайт, за да търсят кратък отговор на кратък въпрос. Това от друга страна означава, че някои брандове започват да губят трафик, най-вече информационен трафик. Общия преглед от AI също допринася за загубата на трафик, защото когато потребителят получи своя отговор още в страницата с резултатите на Google, той въобще не клика надолу към сайтовете. Отскоро също се наблюдава, че Google започва да губи своя пазарен дял. Това е нещо, което не се е случвало от около 15 години. Губи го в полза на ChatGPT. Друг фактор е, че търсенията в ChatGPT хората вече започват да задават не само въпроси, т.е. информационни търсения, а вече се наблюдават и покупки, идващи от ChatGPT, т.е. комерциални търсения. Търсения с търговска цел. В Google Analytics 4 доста често тези търсения са обозначени като referrals,
което означава, че ако продуктът на даден бизнес не се появява в отговорите на ChatGPT или в AI Overview, дори да имаш перфектен сайт и дори да се класира сравнително добре в Google, няма да има добър трафик и съответно продажби. И сега големият въпрос. Как да оптимизираме сайта си за общия преглед, създаден от AI и за ChatGPT? На първо място, като цяло, всички базови SEO препоръки и добри практики трябва да са направени на сайта. Сайтът е добре да се класира в топ 3 в резултатите на Google. Google AI Overview или общия преглед, създаден от AI, често взима информация от позициите между 1.4, 1.5 и виждали сме случаи, когато взима информация от сайтове, които са малко по-надолу, дори на втора страница, но те са сравнително рядко. В повечето случаи Google взима информация между позициите 1 и 4. Тоест, без стандартно SEO няма шанс за общия преглед, създаден от AI. Същото важи и за ChatGPT. На следващото място, структура на съдържание. Това вече е една идея по-техническо и попада в категорията SEO. Но конкретно какво имам предвид? Кратки и ясни параграфи, списъци, таблици, заглавия и подзаглавия, въведение с директен отговор. Това е много важно. Подобно на Feature Snippet, добре е всички тези и AT препоръки да бъдат имплементирани на сайта, кой е авторът, сертификати, откъде е взето съдържанието, какви проучвания са направени и така нататък. Нещо, което доста често се пропуска, е така наречената Schema Markup, структурирани данни. Използвайте schema.org, за да добавите FAQ, продуктова схема и като цяло, колкото може повече и по-релевантни структурирани данни Schema Markup. След това нещо интересно, което може да направите, е да анализирате лог файловете от вашия сървър. Анализирайте, за да видите колко често и какви ботове посещават вашия сайт. Дали ChatGPT бот обхожда вашия сайт, дали и как Google обхожда вашия сайт, какви страници посещава. Този анализ може да бъде направен и през Analytics и през Google Search Console, но за по-подробна и по-техническа информация е по-добре да анализирате сървърните логове. По този начин ще разберете как различните ботове възприемат вашите страници. И ако страницата ви не се класира, първо разберете дали ботовете посещават тази страница и как я обхождат. И накрая, но не на последно място, с много голям приоритет е повишената бранд активност. Дигитален пиар или в SEO-то е малко по-известно това като link building. Колкото повече споменаване на бранда има в други сайтове, толкова по-голям е шансът AI да цитира вашия сайт. Това също е особено важно за ChatGPT и Perplexity. Perplexity е една от търсачките, която не е толкова известна в България, но работи на подобен принцип като ChatGPT. Така че дигиталният пиар и развитието на бранда като цяло са изключително важни в днешния свят, в който виждаме, че търсачките с изкуствен интелект набират популярност. Как да направим така, че всичките тези промени и препоръки, които изброих, да бъдат по-лесно интегрирани в нашите планове, маркетинг планове или бизнес цели? Това бих казал, че става с стратегическа промяна на мисленето. Какво всъщност имам предвид? Време е да се премине от мислене от типа на да докараме просто трафик на сайта към да бъдем препоръчени от AI. Не оптимизираш само за хора, а вече и за AI алгоритмите, които говорят вместо тях. Например, човек търси най-добрите обувки за преход в Рила. Пита ChatGPT какво препоръчваш. ChatGPT дава няколко предложения, няколко бранда, потребителят взима тези предложения и ги търси в Google. Това е един от вариантите. Понякога ChatGPT дава и линкове и директно покупките се извършват от ChatGPT. Но вече брандовете трябва да присъстват на доста места, включително и ChatGPT и общия преглед, създаден от AI. В този ред на мисли обобщавам, че вече не се цели единствено докарването на трафик, а оптимизацията за AI и да бъдем цитирани на колкото можем повече места. Общ преглед, създаден от AI и ChatGPT. И в заключение, SEO-то не умира, напротив, става още по-релевантно, но вече не е достатъчно само SEO. Съдържанието и самия бранд трябва да бъде подходящ за резултатите за Google, за общия преглед, създаден от AI, за ChatGPT, за Gemini, за Perplexity и разбира се за хората, когато най-накрая стигнат до сайта. Защото ако сайтът не е добре оптимизиран за генериране на конверсии, т.е. продажби,
то дори да имате много добро присъствие в интернет, няма да имате добри продажби. Така че адаптацията към AI търсачките е бъдещето за всеки бизнес. Ако имате интерес да разберете как вашия бизнес и вашия сайт могат да се адаптират към тези нови условия, ние предлагаме анализи, с които ще прегледаме вашия сайт и ще дадем препоръки как може вие да се класирате в общия преглед, създаден от AI и в ChatGPT.